Защо живеем в бездуховно време? Питам един духовен човек, който винаги търси смисъла, смирението, ценностите, които ни обягват напоследък. Това е вярата, Бога. Когато е най-тежък живота, човек се отваря най-много към духовното, към вярата. Единственият отговор, който имаме, е, че всъщност Бог никога не съди. Това ще ти го кажа. Бог е любов. Да поискаш прошка, искрено да се разкаяш и да поискаш прошка е сила. Да дадеш прошка и да получиш прошка е сила. Ние имаме прекалено много сатани, да го наречеме. Дори в лицето на телевизиите, в лицето на киното, на изкуството, на културата, на шоу-бизнеса, на търговията, на бизнеса. Битката е за всяка душа. Значи битката е зловеща. Тя е за всяка душа и е безпощадна. Всяка власт е дадена от Бога. Но тогава, когато Той тръгне против Божиите закони, тогава ти не можеш да останеш. Ти не можеш да не се изправиш срещу това нещо. Тук имаше бъдни вечер. Министър-председателя на държавата излезе и направи в най-светлата нощ. Това е раждането на надеждата, на вярата. Раждането на агнеца, който ще даде собствената си кръв, собствения си живот, за да изкупи твоите грехове. В навечерието на тази светла християнска нощ той говори всеки глупости и не каза думичката християни и Христос нито един път. Това не е ли, аре да го наречем по-библейски, сатаната? Той е станал министър-председател. Той не е станал. Те са го сложили. Он и Урогатио го е турил там. И това е моето простичко обяснение. В този момент аз го зачерквам. За мен той не е България. Знам, че Бог е любов. И ще продължа да обичам хората. И моята молитва е следната. Господи, помогни ми да извървя пътя, който Ти си ми начертал, да стигна до там, къде си ме изпратил и да изпълня това, що си ми заръчил. И се моля, когато моето дело завърши, да е било угодно Тебе.